искаш хайлайтер на Fenty Beauty, но той е 70 лева и на теб не ти се дават. Има много по-бюджетен вариант за теб. Ако и ти си като мен и не ти се дават 70 лева за хайлайтер, то има много по-бюджетни такива на пазара, а именно един от тях е Diamond Haze на Catrice, за който казват, че е същински двойник на този на Fenty Beauty Diamond Bomb. Като гледате хайлайтера така без опаковка, със сигурност някой може да се обърка, че това е хайлайтера на Fenty Diamond Bomb. Затова хайде да го пробваме на лицето, за да видим дали наистина е дюп или просто така изглежда. Първо мисля да го пробвам с четка. Доста добре рефлектира светлината и честно да ви кажа, много ми харесва как изглежда. Но лично аз обичам да се нанасям хайлайтерите с пръсти, така че ще пробваме и по този начин. Изглежда брутален. Ами не знам за вас, но това може би ми става вече един от любимите хайлайтери. Вижте го само как блести. Направо е убийствен. Това, което ми харесва в него, че е единствено само блясък, няма подтон, както доста хайлайтери, които като си ги сложите на лицето, може да видите леко тенък на някакъв цвят, зависимост какъв е подтона им. Аз имам лек проблем. И то е, че когато видя толкова добър хайлайтер, който изглежда по този начин, и искам да си намажа цялото лице с него. Не знам дали съм само аз, но имам някаква обсесия към хайлайтери. Буквално искам да си ги сложа навсякъде. А и както вече се досещате сигурно, този хайлайтер е доста по-евтин от този на Fenty Beauty. И ако направите като мен и си го купите от DM, струва само 10 лева, което е 1/7 от цената на хайлайтера на Fenty. И честно да ви кажа, за тези 10 лева прави наистина чудеса. Така че ако и вие харесвате да блестите по този начин, няма да сбъркате и затова тичайте към DM да си го купите. Мога да ви покажа различни дюпове за още много продукти, така че ако искате да видите дюп на някой продукт, напишете ми в коментарите и ще направя видео за него. Чао за сега и цунки!